И здравейте хора и добре... Здравейте хора и добре дошли в днешният епизод на Brawl Stars. Тук до мен е Мартин, кажи здрасти. Здравейте! И да започваме, само че първо да видим какво има шопа. 15 коинс. Моя пък няма нищо. 600 коинс има в неговия, бе. Има 600. Ей тук. Верно. Дай го отворяй. Какъв е този късмет неговия? Че да видя ком сапа. С кой бролер ще играеш, бе? Не знам. Се игра с бъс. Че да видя тук. Аз ще игра с На какво Пайпер. ще играем? На нокаут Тони Хунт. Добре, окей. Само, че мисля да бъда с... Аз съм Що ме с на Пайпер. нок, значи... Ще играя на... С кой? С 8-бит. Ай, давай, цъкай леди. И хора, това не е първата игра заедно. На видео. В момента даже гледам стария ми клип, който качих. Гледайте го, много е готин. Хора, започнахме. Абе, аз забрах, че е това. Яс. Абе, защо игра с Пайпер, бе? Дай така, бро. Ами аз слагаме и така. Гледай тия малките гаднярчета. Ето един е убит. Майко. Абе, ми пак ще. Аз умрях. Жал. Хора, това е супер нацепен. Маняка, сигурно... Къде е Мартин, бе? Къде си, бе, съсел? Ето ме. Майко, този колко е опасен. Ще умра. Майко, защо скочих на него? Хора, помощ. Една ще си включи май хайперчарча. Мале, колко много му свалям. По 1000... Майко, аз колко много му свали. Гледай как ме изстрелва. Не. Няма се разберем. Лошото на 8-бит е, че е много бавен. Да, така е. Майко, виж! Майко, Аз Гочев остана на 20. на 20 кръвчица. Майко, Тук ще това ще е по-кратко видео обаче. Да. Тъй като Мартин трябва да ходи на малко тренировки. Футбол. Победихме, хора! Ей! Аре да сменим бролерите. Падна ми се епик. Мичик. Мичик, хора, мичик. Нека да видим. Нов герой! Супер рер. Не, това е нов. Хора, тук мисля, че се чува нещо, ама това е от на Мартин телевизора. Да. Ето спрямо. Я пусни на нокаут. Чакай да се сложи само бролера. Това е на нокаут. Искаш на нормалния. Ще играя с Нигъра. И хора, почваме. Ако ви харесват видеята, може да се абонирате. Да се абонират. Честно да ви кажа, хищ не ми се играеш. Аз го накарах. Гледай, какво ги правя. Той му се качваше видео и аз му дадох идея да играем двамата. Ля полиция! Но! Аре, уби го аз е. умрях. Аз го убих. Сега ще видиш кой е Едгар. Кой е Едгар? Насран гъс ми. Едгар is the насран гъс. Уби го. Хора, напишете в коментарите Айде, дали аз станах. тренирате футбол. Аз станах с Нигъра. Майче. Дай такова. Що бя? Не, биха на хора. Здраве. Да е. Имам поне втори. Мартине, ако умреш... Як се достигне до победа? Не бе, не му се хвърля. Умря. Защо му се хвърляш? Защото не съм умрял. Как мисля? И сега пак ще му се хвърля. Не бе.
Майко, хора, помощ! Аз ще припадвам. Марти! Айде, убихме го. Хайпер. Защо си го пуснах? Що си соп? Хора, пишете в коментарите, ако Марти не е соп. За хората ще пишат, аз съм голям соп. Не, хора, пишете, че Марти е про. Не, бе, ще умра. Ако ме... Не умра. Тунг, сахунела. Ау, чичик. О, не. Вижте, Мартин със елбак. Айде, бе, брат! И аз умрях. Втората игра загубихме. Плюс 500. И аз също. 10 Джеймса. Не, Хора, имам само 35 долара. Ужас. аз пък имам 56. Браво! Сега ще игра с код. Пусни малко на Бробо. Отбрай.